Здравейте, аз съм Алекс Крастов 2324 и днес ще снимаме на четвъртия епизод на Един ден оцеляване. И почакайте, искам да опитам, ще правя нещо. И съм тук. Май стана, както искам. И тук направих автоматична ферма. И стана 40 лева. И най-трудното беше фермата. Тихо. Май още съм тук чест. Не. Имам тикви. От предишния епизод открих тези всичките неща. Може да направим голяма ферма. Ако правим голяма ферма, много мотика и дърт. И лопата. Май няма. Ай, маме. О, не, добре. Абе! Ще стане ця... Ако направим цялата езера, какво ще стане? Колкото мога. Ами... Так. Не успях да снимам няколко дена. Имах изпити и контролни дни. Затова не успях да снимам. Но май не искам да правя много дълъг видеоклип. Май става още. Колкото става. Вече колко мога. Опс. Да, тук направих по събрах лава. И сега не отидем до вкъщи. Най-добре да се направя легло, ако да вълна, банала. Тогава да взема бакли. Имам не, да. Не знам кога може на това, на ова за крафт може да играем. Не знам. И пак сбърках. Когато правим спаун на халаша сервер, ще дадем май питон, ама още не е готов сервера и не може да играем. Да вземем кофата. Така ли кофата? Не. Леле, за първ път виждам
Леле. Да ви кажа, аз играя на 1.4, на 1.6.4. На 1.7 да знам, че има много бъгове. Затова не играя на 1.7, да ви кажа. И не малко цъпа на 1.7. Серверите... няколко сервери. Да, няколко сервери, още няма новите материали. Затова играй на 1.4. На 1.6.4, сега ги бъркам. Така ми казаха, че нямам бъгове. Ам тук начин не знам. Преди малко играх на един сервер. И след когато съм готов до някъде и малко ще направя стоп, но когато съм готов и чао. И съм тук.